Знаете ли, уважаеми слушатели, какъв спорт е пикълболът? При какви условия може да се практикува и всеки ли ще успее да научи неговите правила? Ето с тези няколко въпроса посрещам в ефира на Радио Благоевград Ивайло Здравков от Асоциацията за развитие на българския спорт. Здравейте, господин Здравков! Здравейте на вас и на вашите слушатели! И така, какво е пикълбол? Пикълбол е иновативен спорт, който дава шанс на всеки, независимо от неговата възраст, пол, религия, етнос или сексуална ориентация. Спорта се стреми да преодолява бариери и предразсъдъци. Пикълбол е спорт, съчетание от няколко вида спорта, като тенис, бадминтон, тенис на маса. Това го прави идеален спорт, който може да се използва като инструмент за интеграция и забавление. В началото на септември тази година в Мадрид, Испания, проведахме първата партньорска среща по проект Pick for All, който е финансиран по програма Erasmus Plus Спорт на Европейската комисия. Проектът има за цел да разработи и приложи иновативни практики, свързани с насърчаването на физическата активност на лица, които поради възрастта си или здравословното си състояние нямат алтернативи за практикуване на спорт. По време на партньорска среща имахме възможност да участваме в организация на международния турнир Pickleball International Open на Мадрид. Турнира се проведе на спортната база на спортен център Алюче и бе подкрепен от Международната федерация по пикълбол, Испанската асоциация по пикълбол, Община Мадрид и много други организации и компании в сектора. А какво е нужно за играта? Трябват ли някакви специфични условия? За играта, за самия спорт са нужни ракети, наречени падели, изработени са от дърво, алумини, графит или композитни материали. Разбира се, специална мрежа за пикълбол и перфорирана полимерна топка. А вие вече сте имали възможност да го практикувате? Стана ясно. Какво е усещането? Бързо ли се научават правилата? Въобще хареса ли ви? Мога с чиста съвест да кажа, че играта е много динамична, много ми хареса. Смятам, че може да се практикува от различни хора с различна двигателна активност. Може да се играе както отвън на игрище, на терен или дори на площадка, така и вътре, разбира се, в зала, ако играме в турнир. Ако сте твърде възрастни или твърде мързеливи да играете тенис на корт, можете да пробвате с пикълбол. Една такава препоръка прочетох тези дни, насочвайки вниманието именно към този спорт. Вие вече споменахте, съществува и Международна федерация по пикълбол. Знае ли се колко хора по света практикуват този нов спорт? Ами, самия спорт е създаден някъде около 1960-65 година от човек, който е наистина на възраст. Неговото име е Джоел Причард. Значи не е толкова нов спорта, но не е толкова популярен, така ли, да? Да, но за наша радост става все популярен спорт, особено с гражданите на САЩ, Канада, Великобритания, Франция и Белгия. Той е особено популярен сред по-възрастните хора, точно поради тази причина, че не изисква тази динамика като бадминтона или тенис. А защо? В някои от тези страни, разбира се, е признат за един от най-бързо развиващите се спортове. А защо вашата организация, Асоциацията за развитие на българския спорт, се ангажира с популяризирането на пикълбола и това го правите съвместно с няколко партньорски организации от Белгия, Испания и Италия? Какво бъдеще виждате в него? Да, в самия проект участват няколко партньорски организации от Белгия, Италия и, разбира се, домакина Испания на самото събитие. Вие знаете, че нашата организация има основни цели като устойчиво развитие на физическото възпитание и спорта в България, модернизация на съществуващата спортна инфраструктура и така нататък. Самия спорт наистина може да се практикува от всеки и затова сме убедени, че всъщност този спорт има бъдеще за развитие в България. За финал мога да кажа, че този спорт може да се използва, за да променим тази негативна, може да видим тенденцията в евробарометър, а ние сме една от най-слабо представящите се държави като практикуване на спорт и физическа активност. Така че смятам, че чрез тези иновативни спортове може да постигнем по-добро ниво на физическа активност и на спортна култура в България. Благодаря ви, Ивайло Здравков, Асоциация за развитие на българския спорт, за развитието на пикълбола и в нашата страна, като част от постоянните усилия на тази организация да насърчава физическата активност на хората, а това е в основата и на здравословния начин на живот.